Здравейте хора! Аз съм Иван Катабеги. Run. Eating you. No. It's 8 players. Speed me. No! What the fuck? Добре хора, това ще е втория епизод, защото иска да го заснем както съм голям, но нещо не се получи и затова продължавам. Сега този клип ще е agar.co-files, но не знам точно. Айде, тук сега говоря с един англичанин. Speak hello! What? Speak hello, YouTube! Hi. Алекс каза ви хай. Yes. Wow! You speak Bulgarian? No. How do you speak me? I don't speak Bulgarian. What the fuck? О, това ще е просто файл. Така че спирам клипа. И дано да ви хареса, хора. И айде. Бай!